Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да свържете мишка в лаптоп. Тази мая за Lenovo, ето ги вижте. По принцип нямам батерия. Добре, сега ще ви покажа за Lenovo, като моя. Сега отваряме тук и по принцип нямам батерия, ето. И когато имахте батерия, можете да вземете тази флашка. Малко от децата ви, вашите, не знаят откъде да се свържат мишката. И отварят това и мислят просто да слагат батерия. Ама слагате батерията и взимате флашката, слагате ги там в лаптопа, тази флашка. И взимате мишката и ги въртите с батерията и се получва с тази флашка. Нямам батерия аз. И това беше, хора. Ако искате да намерите флашката е тук. Оп! Флашката е това. И чао! И не забравяйте мишката.